Що не го бели, че? Вие сте различни породи, май. Остана, свърши ли? Айде на тия назад там малко. Айде във водата. Патка, като ти кажат, е това е. Айде. Раз, два, три. Хоп. Така. Обратно. Хубаво да се изкъпите. Ви го изядахте вече, няма повече си. Сега ще хапна малко и ще гледате. Хе-хе-хе. Вие сте голяма работа. Айде. Айде, във водата. Охо, охо. Другата банда пристига. Аз не мога да се оттърва от вас. Виж ма нападнете. Охо. Ехе. Остана тука. Няма. Без да се биете, ще има шамари. Айде, айде обратно във водата. Всички във водата. Бързо. Айде. Който е най-бърз, той ще еди. Ти що кълвеш другите, бе? Няма да едеш тогава. Значи ти няма да едеш.